Днес имаме удоволствието да приветстваме комисар Мария Габриел в Muzeiko в една програма, с която тя ще може в рамките на почти цял работен ден да участва в живота на Muzeiko, така че се надяваме да бъде едно доста интересно преживяване и това ще даде възможност всъщност на Мария Габриел да види как функционират детските музеи, какво се случва, въобще каква е ролята на музеите, на детските музеи в ежедневието на децата и на семействата. Очаквам едно вълнуващо преживяване, защото то е изпълнено със срещи с хора, които от които искам да науча повече за тяхната работа, да видим какво се случва за тези прекрасни декори, които ни заобикалят. Бих искала с тази визита да постигнам видимост и уважение към този труд, който е за нас, за децата ни, съответно не само за сегашното, но и за бъдещето ни. Можем направо да преминем към... Да бъдете дете. Изготвянето на един глайдер. Да. Добре. И трябва да е в равновесие. Или леко да е напред. Супер! Много благодаря, момчета! Well, we thought that Muzeiko is a great example which covers the portfolio of the commissioner. Culture, youth, education, science and research. And I think that Muzeiko is a great example of how to work with a pandemic. They have come up with a very comprehensive set of security measures. They still keep their doors open for society. Затова трябва да изберете ето този бутон, когато давате билетче. Искате се отвънка само да ви напъти. Добре. Да, милата. Мерси. Защото е забавно. На едно мини, не? Едно момчета. На едно киви момчета така. Така, почваме. Как се казваш, миличък? Виктор. Така, така. Духа ги вятъра, нали? Ето една пътечка. Да тръгнем ли по пътечка? Да. Обаче малко е кална. Какво може да го развесели? Радва ли се? Ми радва се, царя! Ура, деца! Я да чуя! Ура! Ура! Намерихме подарък за царя и вече не плаче. Днес най-силно впечатление ми направи отдадеността. Имаме традиционната система на образование, но пространства като Muzeiko са местата, където ние се учим по най-добрия и увлекателен начин за нас и децата ни. Европа винаги е подкрепила и ще продължи да подкрепя своите музеи. Разбира се, че тук трябва да дадем заслуженото и на големите европейските организации, които правят именно това да обединяват хора, работещи за една кауза и по този начин и гласът им да се чува повече и това, което те правят да е по-видимо.